Имаше, аз съм го разказвал. Дядо Волко беше от нашата фамилия и живя 106 години. Да. Учена след 9 септември 48-та година. Да. Но на 105 години, което е бил, на селския Меган стоят там и разговарят и минала, как се казва, една сука на полка. И те му задават въпроса. Дядо Тодоре, какво ще каже за тая... Дядо Волко, извинявам се. Дядо Волко, какво ще каже за тая булка? Той отговаря. Е, ако беше ми преди 10 години. Преди 10 години, той е бил на 90 години. Но дядо Волко, от юноша до смъртта си, почина на 6 години, до смъртта си беше овчар. Жалко, част оставих овците, защото ме извикаха да стана държавен глава. Но аз искам да ви разкажа по-подробно за моята зодия. А вероятно това е и вашето желание. Моята зодия е следната. В 1971 година почива съпругата ми. Умира жена ми. 10 години след това почива дъщеря ми Людмила Живко. Около 10 години след това ме арестуват и организират процес. И към ето това е моята зодия. Сега, ако не бяхте в домашен арест, ако бяхте така свободни да ходите където искате, къде бихте отишли на първото ви желание, ако така свободно? Първото желание ще е да отида там, където отидох най-напред, когато бих действителен ръководител. Пиринския край, Благоевградско. А след това стана, ликвидирахме културната автономия и стана българска земя. Второто ми отиване не беше също правец. А беше в Кърджали. Третото ми е Смолян. Оттам ще почна пак. Случайно ли съм отишъл аз, когато имах реална власт, най-напред в Благоевград, след това в Кърджали, след това в Родопите? Да. А? Помислете. Да, да. Дайте възможност и на вашите зрители да помислят. Аз съм солдат, аз обичам народа си. Обичам България. Съм особен човек. Сега вие чакай, дай да се разберем какво ще предадете. А това ще да не вземете да вземете да изкаркатурите нещо. Не. Това няма нищо да направите срещу Тодор Живко, да не направите срещу вас нещо. А ако пък направите, ще влезете в историята.